Здравей, България! Преди месец нашия колега Мария Йотова ви разказа за група ученици, които търсят потенциални педофили в интернет пространството. Учениците играеха ролята на примамка за мъже, които искат да си пишат, а след това и да се срещат с деца в домовете им, в отсъствието на техните родители. Целта беше да разобличат тези мъже. Вчера обаче един от учениците, Ален Симеонов, беше арестуван. Защо? Ще разберем след малко. Нека първо си припомним кои са така наречените в социалните мрежи ловци на педофили. Ти си на 17 и ловиш педофили. Да, започнах на 16 години. И с голяма страст го правя това нещо. Технологията на този лов каква е? Започваме да уреждаме среща по секс сайтове за познанство, където чакаме да ни пишат хора. Впоследствие им казваме, че спиша с 13 годишно момче или момиче, разбираме повече информация за тях и накрая се виждаме. Заснемаме как вървят заедно с съответното малолетно дете, за да се види, че в действителност има такива намерения. След като заснемем това, идва момент, в който ги спираме. Тъй като той си мисля, че примерно отиват към дома на детето, докато неговите родители ги няма. И започваме да ги разпитваме какво правят, защо са тук, какво целят, дали осъзнават действията си. Снимаме цялото това нещо. Впоследствие го публикуваме. Правилите са секс с зрял мъж. Да. Обича младите момчета, ти го пиши. Да, понеже пише. После. Може би, но преди време те бях питал дали ти пречи, че съм на 13 години. Това не съм го видял въобще. Колко педофила хванахте за 6 месеца? Лично аз съм участвал в хващането на 21. Колко човека сте? Варираме. Първоначално започнахме от 3-4. Вече сме поне 20-30. Иначе отделно в други градове са минимум 50-60 човека, които също започнаха тази дейност. Ние педофилията няма как да я спрем, но можем да ограничим броя на педофилите. И мислиш, че ще спрат да го правят от страх? Дали зад 13-годишното, с което си пишат, няма да изскочат 10 да. Момчета с камери? Да, вече започна това да се случва и това ще продължи в грандиозни мащаби. Целта е целият проект да стане мейнстрим, така че в последствие да бъдат въведени промени в законодателството. А вчера това момче беше задържано от полицията. Предполага се, че това е станало след оплакване на някой от заловените от учениците потенциални педофили. В какво точно обвиняват 17-годишния Ален? Сега с него би трябвало да е Ева Костова. Добро утро! Добро утро! От полицията потвърдиха задържането. Обвинението, което е било отправено към Ален, е за нанасяне на телесна повреда. И сега предстои Софийска районна прокуратура да реши да установи дали това наистина е било така или не. Сега добро утро, казваме и на Ален. Здравейте! Какво се случи вчера? Задържането е било през вчерашния ден, нали така? Да, задържането е вследствие на две жалби. Има двама човека, които сме хванали, като само за единия е публикуван клип. Тоест, ти да кажем, знаеш конкретно за кого става въпрос и кой най-вероятно е подал тази жалба срещу теб? Да, наясно съм кой е. Какво се случи, когато вие се срещнахте с този човек? Имаше ли наистина физическа саморазправа, както той твърди? Не, разбира се, такава нямаше и впоследствие ще публикуваме данни за него. Към момента ще ги запазим в тайна. Все още нищо не се знае за този човек, защото, както вече каза, не сте качили клипчето, след като сте го заловили, така да се изразим. Точно така, да. Защо тогава той се оплаква за подобно нещо, според теб? Аз мисля, че той е бил финансиран от някого и това е целенасочено. Мислиш, че е въпрос на някаква атака към вас, а не на конкретни действия при задържането на този човек? Точно така. Въпрос на интерес. Аз мисля, че... Само ти ли беше задържан или... Аз, момичето, което тогава използвахме, както и още едно момче. Същевременно едно друго момче също трябваше да бъде задържано, обаче по това време не беше в София.
Колко време останахте? В първо РПУ се е случило всичко. Разпитваха ли ви въобще какво се случи там? Около 8-9 часа, като ни пуснаха вследствие на граждански протест. Когато отидохме, ни взеха от домовете ни всичките, по двама полицаи. Когато отидохме, първо започна разпит, при който дадохме сведения. След това ни вкараха в ареста на първо районно. След това направихме още един разпит, който представляваше нещо доста интересно. Детска психоекспертиза, защото сме непълнолетни, по телефона. Тоест, разследващият полицай Благо Иванов отвори телефона си, влезе в видеоразговор с човек, който се представи като психолог и започна да ни пита за ситуацията. С целта да определи дали сме психически стабилни или лабилни. Не знам от кога съществува такава практика по телефон да се извършва такава експертиза, тъй като очевидно това не е психотест или нещо от този сорт, ами просто искаха да изкарат сведения, които ние по-рано не сме дали. Да, може би заради момента на пандемията, не знам, но както и да е, така или иначе предстои прокуратурата да се произнесе дали има достатъчно доказателства за това, че вие сте посегнали на този човек или не. Кажи ми обаче, това нещо за пръв път ли ви се случва? Задържали ли са ви друг път по сигнал на някои от тези мъже, с които вие си пишете в интернет, представяйки се за малки деца? Преди този господин ние сме хванали още десетки други и никой от тях не е пускал жалба. Именно това е една от причините да смятаме, че е целенасочено това подаване на жалба. А случвало ли се някога да бъдете по-груби с тях? Случвало се, да, но никога не се е стигало до такива обвинения от сорта на средна или тежка телесна повреда. А случвало ли се пък някой от тях да бъде привикан в полицията за разпит? Когато те записа колегата Мария Йотова миналия път и каза, че откакто сте започнали, около 20 потенциални педофила сте заловили. За тези 20 души, което не е никак малко, някой някога бил ли е задържан? Вече са 28, но на мен не ми е известно някой да е бил задържан. Въпреки, че сме подали сведения срещу, може би, почти всеки един от тях. Вследствие на това, че е образувано досъдебно производство по 155 члена. От тук нататък сега какво предвиждате? Ще преустановите ли временно дейността ви, докато се разреши този въпрос или напротив? Продължаваме задължително и ще се постараем да започнем още няколко проекти. Пак в тази насока? И в тази, и в още няколко. Има ли повече хора, които се появиха последно време? Тоест имате ли още хора, които ви подкрепят, които пожелаха да работят заедно с вас? Или останаха по-малко? Просто оплашиха ли се? Има ли хора, които се оплашиха и спряха да го правят? Не, няма такива хора, но за сметка на това се появиха няколко организации, които започнаха да ни подкрепят публично и се появиха още няколко десетки хора. Да, защото доколкото разбрах от теб, това, което вие искате да инициирате, е движение, с което да повлияете на едни евентуални промени в законодателството, що се отнася до педофилията. Какво ще се случи с Ален и другите двама, които са били задържани, какво ще бъде решението на прокуратурата, е нещо, което ще разберем най-скоро време. Да, тя ги задържат, не задържат тези, които им предлагат срещи без родители в къщи. Нищо, че са на по 13 години. Интересен подбор и на полицията, кого да задържа. Благодаря на Ева Костова.